Късно с нощи на булевард Панония при извършена проверка на автомобил с видинска регистрация, полицаите установили, че водачът управлява след употреба на наркотично вещество, установено с техническо средство, съобщават от пресцентъра на областната дирекция на МВР във Видин. Пробата отчела наличие на амфетамин. Мъжът дал проба за медицинско изследване. Водачът е задържан в районното управление в областния град за срок до 24 часа. По случая е образувано досъдебно производство. За времето от 5 часа на 15 август до 5 часа тази сутрин полицейските служители реагирали на 26 сигнала, два от тях за нарушаване на нощната тишина. При осъществената контролна дейност проверили 303 лица и 191 моторни превозни средства. За констатираните нарушения са съставени 35 акта и 51 фиша, съобщават още от полицията.